Втора част на историята. С обена хора изобщо не се имайте. Голяма е предателка, интригантка е. Да, и аз бях побойничка, интригантка, лъжлива това, но вече се спрях. И това го казвам на видеоклип, вие да си го видите и след ваканцията да ви видя какво ще ми кажете. Аз знам, Албено, предателка си човек. Предателка. Но напишете ми долу в коментарите какво за смеене има на тебе тя. Какво за смеене има? Да ми се подигравате това. Аз го правя за вас хора. Не за пети класи, за другите пихлювци, които ми се подиграват и ми се смеят. Но аз много съм благодарна на Асия и на Венецуела за това, защото те ме разбират. Аз са обена хора изобщо си имайте и работа. Много е гадна и много предател. Но не знам вече как